поредица каня за интервю хора, които са избрали музиката като свой кариерен път. И днес на гости ни е една джаз вокалистка, която също и преподава и е майка. Моля те, Лили, представи се на нашите зрители, разкажи за себе си, кажи с какво се занимаваш, да кажем, по принцип и в момента конкретно. Да. Ами, да, здравейте на всички. Аз благодаря на Вяра за поканата, така, макар и дистанционно в момента. Все пак се случват нещата, нали, което да. Е супер. По принцип, пея. Пея от 3 годишна. Не съм спирала и до момента. Така от няколко години преподавам по-сериозно. Тоест преподавам от около 13 години, нали? От няколко години вече на държавно ниво преподавам. Пък от 6 месеца съм и майка, нали? Което вече е новото нещо в живота ми. Така, нещата в момента се завъртат главно около най-малкия човек, но нали, едното не пречи на другото до такава голяма степен. Всъщност сега се уча как да ги комбинирам отново нещата, защото вече той е така, малко измества приоритетите ми. И да, нормалните неща. При мен нещата са се случили по естествен начин от начало, като след това имах малка пауза в пубертета, като не съм представила да пея, но съм го правила за собствен кеф. Аз съм проговорила страшно рано. И съответно всяка химикалка, молив, нещо такова, което съм хванала, нали, е било някакъв вид микрофон. Баба ми е забелязала, че това, нали, е някаква тенденция. И всъщност тя е инициирала въпросното записване в тази детска вокална група. Мечо Пух се казва тя. Тя съществува и до ден днешен. Аз наскоро гледах едно клипче, което беше качила ти с няколко доста известни джаз музиканти. И ти беше така споменала, че и ти си там, но правиш неща далеч от джаза все още. Беше много сладурско. Аз съм все още много малка на тази сцена, това е 95-та година. Ами, по това време самата група е, може би, все още младо сформирана. Тя е на нещо от типа на 3-4 години. И аз имал съм това щастие, макар и да не съм го осъзнала на тези години, по български музиканти, от всякаква сфера. Групата правеше много концерти с естрадни изпълнители, с рок изпълнители, с джаз изпълнители. Сиана Търколева, основател на групата, както и до момента все още се занимава с това. Тя винаги е искала да има разнообразие и децата да могат да пеят много различни неща, да не се набляга само на детски песнички, ами да има такава колаборация между големи музиканти, от което да се вдъхновяват и малките деца. Аз това, което съм запомнила от детството ми е, че всичко минаваше в ритъма на една игра, на сцената обаче, и даже си спомня моменти, в които, защото то беше постоянни репетиции през седмицата на училище, подготовка за концерти, костюми, играене за сцената, докато се случва самия концерт, ние не знаем какво се случва, нали? Знаем, че си играем и в някакъв момент трябва да отидем да изпеем еди колко си песни, ако сме гости на някакъв, на някакъв шоу, нещо, но спомените ми са безкрайно мили и всъщност аз трябваше да си тръгна около 6-7 годишна възраст, вече ги пенсионират дечицата от тази група, защото вече прастват, нали? Но за щастие аз с моите 1,60 м, тогава съм била все още нисичка и можело е да мина за малко по-малка. Ревнала съм в деня на пенсионирането и съм казала, че не мога да си тръгна. Сяна и тя е ревнала и е казала ми, добре, айде още една година. В общи линии, до 11-12 годишна възраст останах там, след което така през пубертета правих съвсем различни неща. Завършила съм езикова гимназия с английски и испански. Изобщо, всъщност до около 17 годишна възраст не бях решила, че това ще правя. Изключително спонтанно някак си се върна това нещо като така изконно желание у мен, може би, в училище още докато бях. И си спомням как просто аз не исках да уча, защото това ми беше предлагано, разбира се, след Мечо Пух. Майка ми настояваше да се занимавам с музика, настояваше вече и да уча теория, нали, сопежи, всички малко по-несвързани с игра неща. Да. Аз обаче отказах категорично и казах, че просто искам да пея, нищо друго не искам да правя. Което, разбира се, никъде не бях записана, защото аз отказах.
И си учих езиците, след което реших, че вече му е дошло времето. Да. И не ми така доста късни години започна да свиря на пиано, започна да уча и реших, че просто ще кандидатствам и ще правя това. И така, учих 2 години в Български университет, след което го напуснах и реших, че ще ходя да уча в чужбина и всъщност тогава отидах да уча в Холандия 2009. Да. И така, от тогава не съм свирала. Всъщност в Холандия, значи, може би е било 2008, когато започнах да преподавам за собствен кеф, защото така просто от някъде случайно се беше появило едно момче, което искаше да му обясня някакви неща. И аз почнах да му обяснявам някакви неща и ми стана много интересно на мен самата, защото, как ти самата знаеш, нали, това е един процес, който идва от двете страни, да, е полезен както за един, да, така и за другия. Това ми беше така основния доход. Преподавах на хора, които го правеха за хоби, защото в Холандия има много хора, които просто правят много неща като хоби. Да, да. Нямат го това. Не знам дали се забелязва в България, може би имаме една такава идея за олимпизъм. Или ще го правя, за да взема златото, или няма да го правя въобще. Точно така. Точно така, има го това нещо. Там са много отворени, така много да пробват различни неща. Няма го това желание, нали, на всяка цена да са най-добрите, просто искат да си правят, да си разнообразяват живота. Да, което според мен е така супер, защото много това е до такава степен развива. То развива много умения извън пеенето, извън музиката, да, но помага, може би, в някаква степен и човек да се разтовари от този ежедневен стрес, който трупа, което, примерно, в България, според мен, за хората е трудно, защото те са свикнали, поне тези, които идват при мен, нали, като ученици, те са свикнали в своята професионална сфера да са ето тук. И когато трябва да започнат от тук, те всичко мерят с това, което вече могат. Точно. И не си позволяват да правят грешки. Да. На себе си сякаш се слагат граници, нали? Не, аз няма да го пробвам, защото може да се изложа. Особено упражнение като с бръмчението, това, нали, което се прави. Това е супер сили. Да. Абсолютно. Аз за това предупреждавах винаги преди да правя това упражнение. И не само то, аз толкова много упражнения си измислям на момента, просто защото то е според човека, нали? Ако нещо работи за мен, това няма гаранция, че ще работи за същия човек. Аз си бях купила едни малки такива матчбокс колички и с тях пробвахме, нали, се едно си играят и те, леле, това е като на игра. И аз си питам да им обясня, че децата за това толкова бързо учат нещата, защото ги учат на игра. И ако ние, възрастните, се опитаме да се върнем назад и да играем, да си позволим да правим всякакви глупости, докато да постигнем този знание. Да. Абсолютно е така. И за щастие холандците от тая гледна точка, те нямат никакъв проблем. Те са просто много... те самите са малко наивни, нали? И са до голяма степен деца в съзнанието си, което много им помага. И всъщност аз имах щастието да работя с много хора от различни възрасти. Тоест аз в един момент се оказах с ученици, които... Аз нямах деца. И аз тръгнах от обратната страна на нещата. Имах една жена в един момент, тя беше на 60 години и кусур. После се появиха хора, които не искат да пеят, а имат някакви други чисто вокални проблеми, ораторски проблеми. Една учителка, която дойде при мен, която имаше проблем с това, че изчезва гласа като повишение. Въобще не... Вокална терапия по-скоро, да. Да, вокална терапия. От толкова различни хора с абсолютно различен подход и разбиране за това какво се случва. И това за мен беше изключително ценно. И всъщност в Холандия, докато учех нови неща, аз преподавах други неща, но и осмислях това, което току-що съм научила за себе си, защото виждам как то влияе на мен, виждам как то влияе обаче и на други хора. И разбирам, че със всеки човек е нещо различно. Да. Една информация, една и съща информация просто може да се възприеме по различен начин. Според мен това до някъде идва от факта, че ние нямаме, нали, не като да преподаваш пиано. Пианото има клавиши, натискаш този клавиш и винаги се чува ла.
Докато при нас, ние използваме много често, не знам всъщност ти дали го правиш, но аз примерно използвам много често думи, като светло, тъмно, тежко, страшно, които не винаги се възприемат по същия начин от човека, който слуша. Да. И оттам вече идва момента сега като ти кажа, използвай си опората, трябва да ти обясни какво е опора. Трябва да обясниш какво е опора, разбира. Обаче, ако ти, нали, примерно, не си участвал активно в часовете по биология, трябва да има картинка. Да, и ако някой ти е обяснявал дълго време как дишаш с корема, нали, и как този, ти си представиш, че този стомах се пълни с въздух, И вече, нали, цялата, всичко се обърква. Тоест, трябва да се започне наистина. Мисля, че Айнщайн го беше казал, обаче може и просто да е някаква такава, как да кажа, фейсбук легенда, някой друг да го е казал, че за да разбереш нещо, трябва да го обясниш най-просто. Ако не можеш да го обясниш с прости думи на едно дете, което току-що прохожда в някаква сфера, значи не си го разбрал достатъчно добре. Точно така, да. В България, като че ли така доста масово сред населението, което не е музиканти, битува едно такова една такава мисъл, че музикантите, които не могат да правят нещо, стават даскали по музика. Тоест, примерно, певците, които не могат да пеят, стават даскали по пеене. А всъщност, сега, аз също съм срещала учители по пеене, които не са добри вокалисти. Не знам ти дали си срещал, но аз съм срещала. Да. Мисля, че много често вокалистите, които са аналитични вокалисти, всъщност, те или, примерно, са срещали някакви конкретни трудности в изграждането на гласа си, и са търсили информация, не се получили, примерно, от конкретен преподавател. Те са тези, които всъщност после се развиват като добри преподаватели, защото са търсили начин да си обяснят нещо и в последствие вече се развива допълнително чрез практиката с други ученици. Какво е твоето мнение по въпроса за даскалъка? Аз също съм срещала учители, които са не толкова добри вокалисти, но прекрасни преподаватели по тази причина, която ти току-що каза. Mm-hmm. Анализирането на един проблем води до разбирането в същина, т.е. откъде извира цялото нещо, кое причинява този проблем. Ако ние в основата разберем какво го причинява, ние ще успеем да излекуваме проблема и няма да е вече фактор. Много преподаватели просто се потапят, според мен, ако говорим за такъв тип случай, в който преподавателя не е толкова добър вокалист, но пък разбира материята и е способен да обясни, да намери проблемите у учениците си, да успее да ги издържа тях напред. Според мен се касае до хора, които в някакъв момент от живота си са осъзнали на какво те самите са способни по отношение на собственото си развитие и са взели решението, че може би, окей, за мене, да речем до тук, аз мога да се развия, това ми е лимита, но пък мога да дам много повече, ако просто помагам на млади певци да развиват собствените си способности, базирано на моите знания. И в това няма нищо лошо, според мен. Просто човек, който осъзнато е взел едно такова решение просто за себе си е наясно със себе си, е наясно защо прави едно или друго нещо, това е достойно само за уважение. Не смятам, че ние трябва да се нахвърляме на такива преподаватели, защото наистина има една такава тенденция. Аз също съм я забелязала. Не е окей това, защото просто в повечето случаи се касае или до някаква травма, да речем. Тези хора може би са минали през някаква травма в живота си, която е причинила това те да не могат повече да използват инструмента си и да се налага да преподават повече. Може би просто им харесва повече да преподават. Да, може би не искат да бъдат на сцена, може би искат да се посветят на другите хора. Всъщност преподават в голяма степен точно това. Ти решаваш, че ще се посветиш на това да помагаш на хората да усъвършенстват гласа си. Ако едновременно
това вземеш решението и за себе си да, да продължаваш да се развиваш. Ако имаш нуждата, защото всеки един артист, според мен, е егоисти. Няма mm-hmm. как да се занимаваме с някаква форма на изкуство и да не сме егоисти, нали? Да, дори един художник ще рисува, обаче ще иска и хората да му видят картините, нали? Да. Актьорите по същия начин, музикантите по същия начин. Тоест, това е нещо, което е много лично. Едновременно с това пък изисква жестоко посвещаване и мисля, че човек, който решава да, да даде много на другите хора за сметка на, на собственото си развитие, трябва да е достоен за уважение. Просто защото това е един вид жертва. Аз така го разбирам. Да. Искам да ни разкажеш за твоята система психология на пеенето. Психология на пеенето започна като идея точно в Холандия, както споменах малко по-рано, с въпросните проблеми, с които аз се сблъсквах у хората, с които работех. И понеже колкото повече проблеми срещах от тях, всъщност те много си приличаха. Mm-hmm. Самите проблеми у хората много си приличаха. Те винаги бяха на някакъв вид психологическо ниво. Тоест, някакъв вид букаж. Хората се страхуваха да направят едно или друго нещо, защото не си вярваха достатъчно, защото си мислят, че нещо не могат да направят, защото са предварително решили, че то е трудно. Uh-huh. Тоест, всичко е някак си свързано с страха от провал, uh-huh. страха от хора, примерно за сценичната треска, ако става въпрос. Страха от това, дали ще успеят да направят нещо, дали няма да успеят да направят. Прекалено много мисъл за неща, с което ние си даваме команди на тялото и то реагира. Uh-huh. Тоест, ние имаме тая много силна способност да командваме мозъка, който пък командва всичките ни групи мускули. Съответно, uh-huh. колкото и странно да звучи, да, мозъка ни управлява, да, обаче ние със съзнанието си управляваме uh-huh. него. Да. И тогава всъщност ми стана много интересно, просто защото почнаха много да се дублират тези случаи и аз прекарвах адски много часове, не толкова в пеене, колкото в вид терапия, в разговори, в просто търсене на проблема. Мога да дам пример с въпросната жена, тя би ме извинила, тя е холандка, няма така или иначе да чува това интервю скоро. Тази жена е начална учителка. И дойде при мен с следния проблем, че просто когато иска да се скара на учениците си на класа, тя трябва да повиши глас. И за да ги накара да млъкнат и да я слушат. В момента обаче, когато тя повишава глас, гласа и стига до шепот и тя вече не може и да говори с нормален тон. И всичко прекъсва, целият процес прекъсва, тя не може да си продължи урока. Гласа и се качва на главата и така. А жената беше изключително притеснена и тя самата нямаше силен глас. Говореше тихичко, нали? Но интересното беше, че с нея това беше първия ми случай на човек, който идва при мен не за уроци по пеене, а просто за някаква помощ, свързана с гласа. Започнах с дишането си, спомням, защото така или иначе нямаше да й навреди, а можеше да й помогне малко или много да подсили гласа си, дишайки правилно. И с много разговори, така постепенно, в рамките на 2 месеца някъде работа с нея, тя ми разказа, че всъщност е имала проблеми в детството си. Тя е живяла в абсолютно стресова среда, в къщи. И е имала постоянно скандали в къщи, което я е накарало да се изолира, да бяга от тези скандали. И ми беше споделила, че до ден днешен тя просто прави всичко възможно да не вика никога, да не се повишава тон в нейната обстановка, където и да се намира тя в нейното също. Което пък на мен ми обясни нещата и е толкова логично. Значи, когато ти си със съзнанието, че не трябва да повишаваш тон, мозък какво си казва в този сценарий? Повишаването на тон е равно опасност. На скандал. Да. Равно на скандал. Скандал е опасност, когато ти бягаш. Съответно, какво е решението? Тръгваш да повишаваш тон, прекъсваме всичко, остава шепот и няма да се повиши тон, така ти си в безопасност. И това е най-тесно тялото, всъщност, да запази нейната представа за безопасност. Само че на съзнателно ниво, на психологическо ниво. И оттам просто за мен стана абсолютно
Това откритие просто ми подейства по един зашеметяващ начин. Аз почвам да се ровя все повече и повече в такива примери и се оказва, че има толкова много такива примери. Да, да. Много такава литература и ми стана безкрайно интересно как всъщност до такава степен ние сме подвластни на, на емоционалното си състояние, на, на психическото си здраве и по какъв начин физическото ни аз реагира на, на психическото здраве. И когато и го обясних това нещо и намерихме всъщност връзката и казах, за мен това е причината. За мен това е причината на теб да ти пада душе под гласа, когато се опиташ да... Да, защото физическа причина няма. Физическа така, претовареност няма. Да, да. Тя е абсолютно здрава. И тя, когато го чу това нещо, така ме погледна, вика, аз никога не съм се замислила за това. Почна да работи върху психическото си здраве, т.е. почна да мисли за тези неща и почна да се убеждава, че вече тя е един възрастен, самостоятелен човек. Да, има право на мнение и... Окей е да си кажеш мнението, да, окей е да бъдеш чут, окей е да можеш да кажеш нещо на висок глас. Да поставиш граници и така нататък, да, да. Точно така. Месец мисля, че по-късно тя вече нямаше проблем с това. И за мен това беше наистина eye-opener, защото просто е безкрайно интересно и безкрайно... Това е едно оръжие. Да, така е. Аз веднага се сещам за, нали, като каза за това, че не, тя била твоя първ ученик, който не е свързан директно с вокали. Спомням си един път в Шотландия седе и си правих си едни поръчки за нотни тетрадки, за моливи и така нататък. И мъжът ми минава и само така, той много обича да се шегува, ама не се... На сериозно се шегува. И да. Вика, пиши две кутии носни кърпи. И аз седя и го гледам, вика, и аз понеже тогава преподавах от нашия апартамент, от хола, нали, в хола си бях набрала студиото, той ми вика, се излизат тук едни разсополевени, едни разплакани. Вика, да, ти психиатър ли стана хоста? Да, да, да. А то наистина, значи толкова, дори ми се е случвало... Може би и при тебе го има този случай, примерно покрай тези екс-фактори и така нататък, като дойде време да набират участници, много често да се обаждат и хора, които искат да ги подготвиш и самите продуценти, нали, имате ли някой да препоръчате. Да. И при мен дойде една девойка, която нали, казва така, аз съм решила, аз пея вика от време на време на караокета, но съм решила да се явя на едно от всичките, аз вече съм забрала кое. И аз, нали, понеже съм с едно на ум за тези шоута, да. Попитах, защото аз между другото съм ходила на първия екс-фактор в Лиц. Ходила на първия мюзик айдъл тук в България. И имам нали, някакви спомени, имам база за сравнение, нали, наясно съм вече за кого и за кого не е. И директно попитах каква е твоята цел, нали, идеята ти е да отидеш там да ти кажат, че можеш да пееш или имаш някаква подготвена идея за, примерно, ще издаваш сингъл, нали, идеята е да излезеш на телевизионно ниво, реклама, да те видят всички и ти да спечелиш реално от това. Да. И тя ми каза, бе, не, ти знаеш, аз като бях на 3 години, моя татко ни напусна, обаче той е музикант и аз искам да се явя и той като ме види, като ме чуя колко хубаво пее, той ще иска да се върне в нашия живот. Да. Това беше първия път, когато тя го беше изрекла това на глас. Да. И просто стана една тишина между нас и тя се разплака и казва, аз вика, осъзнавам колко глупаво звучи това, но явно от това съм имала нужда. И ние всъщност започнахме да работим по гласа, но тя не се яви на това шоу, защото разбра, че всъщност единственото, което ще се случи евентуално, ако мине до телевизионните кастинги, те ще използват тази нейна емоционална история. Да, нещо, което няма да се случи. И тя всъщност в последствие вече се свърза с баща си. Аз си казах просто, ако толкова ти е важно, това, което аз бих направила да му се обадя и да го питам, иска ли да се види с мен. Защото ти си вече голяма и срещата с теб не означава среща с майка ти, ако това е бил проблема, нали? Да. И тя се видя с него, нали, започнаха да си поддържат някакъв контакт, но ето... От толкова много неща могат да са, дори в повечето случаи хората не го осъзнават въобще. Въобще не осъзнават, че това идва от там. Сещам се, може би си попадала на Джоя Стил,
на техниката. Да. Да, да. Тя всъщност разказва, че едно от нещата, до които е стигнал като идея, за да могат да се разтегнат гласните връзки, това този плач, който тя използва много често в упражнения. Нейният баща е италианец. Те са от така италианска фамилия. И тя разказва, аз осъзнавам, че аз това нещо съм го използвала, т.е. това нещо го използвам откакто съм възрастна. Когато бях дете, аз не го използвах, защото той се ми казваше, добре бе, значи хубаво, майка ти е умряла, обаче ти имаш мен, аз всеки ден ходя на работа, грижа се за теб, защо плачеш? Не плачи. Да. И тя казва, аз това, това ми остана, нали, от плача, аз не можех да плача нормално като хората. Но установих, че това ми помага, за да си разтегна гласните връзки и да вляза в главовия регистър. Да. Такива, нали, неща, които понякога са от полза, но наистина човек трябва да има самопознание, за да стигне до тях. Абсолютно. Абсолютно задължително. Според мен това е един вокалист в днешно време особено за мен трябва да бъде абсолютно свързан с една хубава представа за себе си, здравословна, реалистична самооценка. Винаги съм твърдяла, че хората, които просто потупват по рамото на всяка цена, рушат кариери. Да. Не вършат услуга на никого. Абсолютно. Не. И това е едно от първите неща, които аз казвам, когато някой нов човек дойде при мен. Че просто, да, ако има нужда от нещо такова, аз не съм човека. Mm-hmm. Кои са любимите ти вокалисти и защо? Ох. Добре. Започваме пак от около 3 годишна възраст. Добре. Когато татко беше меломан и събираше най-различни касетки, презаписваше, надписваше и така. И имаше една, до ден днешен си я пазя, една малка бяла касетка, на която тя беше сборна, обаче една от песните беше на Уитни Хюстън, Bodyguard. И тая песен съм е пяла безброй хиляди пъти, не знам колко са били вече, но дори тогава съм хванала въпросната касетка и съм я написала, тя до ден днешен седи така. Не съм знала как да напиша Уитни Хюстън и съм написала Литни Хюстън. Да. Тази касетка се пускаше конкретно на тази песен, свършва песента и се превърта. Да. И така. И наскоро беше, значи това е толкова години са минали, местили сме се толкова пъти. Аз преди 2 години мисля, че си намерих Walkman-а от едно време. Тази касетка беше в Walkman-а. Сложих си слушалките, той за щастие работеше, сложих и слушалките, пуснах и беше същата песен от началото. Да. Значи това е просто рутината е била спазена до край. Да. Така, Уитни Хюстън беше абсолютно любим вокалист. До ден днешен я обожавам. Тази жена е едно голямо мерило за много неща. Mm-hmm. Защото първо изключително скромен човек е била. Майка е била госпел певица, Уитни от малка е била по хоровете, това го знаеш, нали, но в началото, преди съм си мислила, че всъщност тя е до голяма степен просто самороден талант. Mm-hmm. Била права, защото майка я е обучила и всъщност майка е искала да води този начин на живот, който дъщеря я водила. Да. Главната причина, нали, да я бута толкова много, да я обучи така. Mm-hmm. Аз не знам дали... сигурно си гледала многобройни интервюта, нали, с нея, с братята й. Един от всичките документални филми, които излязаха след смъртта й, един от братята й разказва как като малки, нали, са ходили да пеят с майка си като бек вокалисти. Да. И той много пъти е казал, ей, вика, мамо, Уитни ти е откраднала всичките, вика, чопс.
Защото има макар, хора, при които просто... макар и Сиси Хюстън да има доста по-груп и доста по-специфичен, точно госпел глас, не, с това дебело вибрато, с ларингса. Уитни Хюстън на моменти също е използвала тези похвати, даже доста. И като слушаме, нали, лайв версиите на песни, които знаем като албумните, албумните при всички случаи са били продуцирани с цел да малко по-бяла, малко по-да... Да, масовка. Да, докато нещата, които прави на лайв, те си си все едно си влязал в църквата и гледаш проповед, нали, с речитатива и с всичките тези въведения и невероятни импровизации, които прави в, нали, по отношение на мелодии, на ритъм и да. Така, друг освен Уитни? Друг освен Уитни, Тина Търнър е в следващия етап на живота ми много голяма любимка до ден днешен. Аз минах през така различни стилове, разбира се, като всяко дете. Mm-hmm. Въобще не съм добра в момента в никакъв вид извивки вече. Ако трябва да се върна към... По едно време много пеех Тина Търнър, така че бях задобрявала, нали? Но в момента, ако трябва да се върна към този тип пеене, ще ми трябва едно поне 1-2 месеца, за да стане като хората. Супер специфична, толкова енергична жена, аз толкова съм щастлива, че още е сред нас и тя. Имам чувството, че ако сега излезе на сцената, това ще е същото нещо. Тя не спира да гори, тая жена. Някак си винаги са ме привличали живите гласове, т.е. глас, който не е перфектен. Mm-hmm. Глас, който е по някакъв начин можеш да чуеш вътре, освен енергията, всичко, което в момента на този човек му в главата. Тоест, и което е преживял, които, може би, историята, така, която носи. Да, да. Да, абсолютно всички, които някакси, аз в момента, като си говорим, го осмислям това нещо. Хората, които харесвам като вокалисти, всъщност са имали нелег живот и това се отразява по най-логичния начин на пеенето им. Да. Тина Търнър знаем, че е имала ужасен живот. За щастие има добри старини, нали? Щастливи старини, но невероятен артист, невероятен човек. Страхотно е, че е оставила толкова неща след себе си, след всичко това, което е преживяла. Друг такъв пример, който откри доста по-късно, Джони Мичел. Тя е... съвсем различна стилистика. Да. Singer-songwriter, обаче в Холандия бях мисля, че първата си година, когато чух за нея, моята преподавателка ми даде да пее едно нейно парче, Blue, и ми каза, ето ти това парче, мисля, че много ще ти подхожда на тембъра, пробвай го. И ми даде нотите. И аз не знаех какво е това парче, не знаех нищо за Джони Мичел, отидах и го чух вкъщи и първоначално бях абсолютно безразлична. Не мога да кажа, че не ми е харесало, разбира се, но нищо не почувствах конкретно. И научих го. Спомням си, че се ядосах, защото по това време, нали, аз бях в джаз департамент, съответно очаквам да уча най-вече и само стандарти, свинг и така. И аз се върнах на следващия си урок при Франсин Ван Туйнен, се казва, преподавателката ми в Холандия. Върнах се на следващия си урок и казах, ма защо трябва да пея това парче? Това не е свинг, това не е джаз, защо трябва да го пея? Тя каза, просто го изпей и малко по-късно ще ме разбереш. Ще мине някакво време и ще разбереш защо съм ти го дала. И естествено разбрах, нали, но трябваше да мине това време. Джони Мичел е толкова голяма в толкова много отношения, защото ето, ти свириш и на китара. Много добре знаеш, тя си измисля собствен тунинг. За всяка песен свири се по абсолютно индивидуален начин, което е налагало на лайфове. Тя да излиза с по 30 китари, нали? Защото за всяко парче трябва да има различен инструмент, който е настроен за съответното парче. Така, както казвате, something else. Абсолютно. И по отношение на естетиката на това, което на текстовете, които пише, въобще там са невероятни. Е... Да. Защото тя е и активист, и въобще и художник, и наистина от този тип хора, при които няма противоречия.
Начина по който живее. Абсолютно наясно със себе си, да. Да. Няма, нали, от този тип, ама сега аз също отида да пея за БСП. Нали се сеща за какво става въпрос? Да, да, компромис няма. Да, компромис да. Няма. Да. Така че да, тя е... текстовете са нещо невероятно. Аз задължително, когато трябва да се слуша Джони Мичел, според мен, трябва да се чете и текста в този момент. О, да. Защото човек не винаги осмисля, а тя има да каже толкова много. Тя има много специфично произношение също и наистина е добра идея да се чете, особено човек, който не е свикнал да слуша такъв тип изговор и така нататък. Да, да. А тя била изключително и все още е изключително обична в джаз ритм. Те я разглежда като джаз. Да. Според мен, може би, нали, тук ти ще кажеш, защото ти си доста по-запознат с джаза, може би, защото нейните мелодии са много по-близко до това, което се пише като мелодии от джаз-инструменталистите. Хармонията, да, мелодиите да. Са толкова прости и същевременно прости, мелодични, нали, но пък структурата на парчетата е такава, че винаги те изненадва, винаги може да прелее в нещо тотално нелогично. Да. Не е типичния, да, не е типичния мейнстрим поп, но не е и нещо, което да е, аз както му казвам, малко музика писана от душевно болен човек. Супер, едни такива ъгли, нали, на които не можеш да го запееш. Да. Точно така. По много фин начин прелива от едното в другото, в третото, в петото и хармонията може да е много крива или много проста, но тя просто умее... Има смисъл е това, в който... това. Да, не е просто самоцелно. Не, нищо не е самоцелно. Въпреки, че тя е започнала абсолютно... Тя е самоука. Майка е била кантри... сингър-сонграйтер. Музикант. Джони е просто започнала от това какво чува в главата си. Да. С тези няколко акорда, които тя може, тя не е виртуоз на китарата, тя може да свири просто всъщност. Въобще не е толкова технична. И от това, че се опитвала да си намери различните акорди на удобните за нея места, явно е трябвало да променя тюнинга на китарата. Да. Както има много известни саксофонисти, примерно, които ако ги разглеждаш като техника, като пръстовка, ще кажеш, а това е грешно, това не трябва да се прави така. Да. Но за този човек това работи и всъщност това пък му дава неговия звук, неговия саунд. Да, индивидуалността, точно така. И ето тук стигаме до следващия въпрос. Доколко според теб е важно един вокалист да бъде разпознаваем? Това според мен е жизнено важно. Жизнено важно. Обаче, да, има хора, които считат, че е по-добре да приличаш на някой друг, за да можеш да бъдеш поставен в неговата кутия, нали, и да се продаваш. Ами, това е пак до типа човек, според мен. Както има хора с така наречения стаден менталитет. Хора, които обичат да са част от общество и хора, които обичат да са единаци въпреки трудностите. Има хора, които обичат да се идентифицират с нещо, което е обществено възприето. Да. И такива, които искат да са срещу каквото и да било, но с тази цел да са единствено честни спрямо себе си и да изразяват това, което искат. Да бъдат чути просто, искат да са те, да запазят себе си и собствения си глас. Не мога да кажа, че е редно да се съди едната или другата група, просто хората са различни. За мен артиста трябва да се разпознава. Аз поне съм от тези артисти, които имат нуждата да бъдат, да кажат каквото имат да кажат. Не съм, и всъщност абсолютно винаги и на учениците си се старая да го казвам това нещо. Естествено, оставям избора на тях, защото все пак всеки... Да. Но за мен естествено е да се тръгне от имитацията. Когато човек се учи,
Естествено, всички минаваме през период на имитация на даден стил, на даден тип пеене, защото така се усвоява по-бързо въпросния материал, стилистика. Това е като ученето на един чужд език. Трябва да научим думите, трябва да научим фразите. Ето, ти и после виждаш... трябва да почнем да говорим. Да, да, ти виждаш в твоето ежедневие, вие говорите вкъщи и вашето дете възприема и то така да. Ще се научи да говори. То няма да говори като хората в Бургас или като хората в Видин. Това ще говори като вас. Абсолютно. Да, и да. От тази гледна точка просто е въпрос на избор. Но аз се старая да покажа всички възможни опции на хората, които са около мен, когато става въпрос за преподаване. Тоест, тази песен може да се изпее така, като оригинала. Може да се изпее като този артист, можеш и да опиташ да я изпееш като себе си и да видиш в момента, на базата на твоите знания, които са сега в този момент, ти какво можеш да събереш. Да. Защото изисква много време да почнеш да звучиш като себе си. Абсолютно. Да почнеш да звучиш като себе си и трябва да си натрупал един много богат речник от... от много, музикални изрази, много... да. Да. И да можеш да прецедиш за себе си какво ти харесва и какво не ти харесва. Тоест, то е въпрос на вкус. Много хора не стигат до момента на анализ. Ето, пак стигаме до анализ. Пак стигаме до дълбок анализ. Много хора не искат да стигнат до анализ, защото им е достатъчно просто да звучат добре и не им пречи да пеят една песен по един и същи начин всеки път, например. Това няма нищо лошо, пак казвам. Въпрос на избора. И до човек се отнася. Аз това не мога да го направя. Може би затова съм избрала да пея тази музика, защото всеки път ще изпее едно парче по различен начин, защото това имам нужда. Да. Но така правих и с поп-парчетата, така правих и с рок-парчетата. Така че явно, че това съм аз като тип човек и като тип артист. Като музикално изразяване, музикално изразяване, да. Но просто хората са така устроени, че едните от тях ще стигнат до въпросния анализ, а може и да установят след него, че нямат нуждата да бъдат толкова различни и толкова разпознаваеми, че им е просто окей за себе си да са постигнали някакво ниво, което ги удовлетворява. И така, мисля, че истинските артисти, които така продължават да дълбаят и продължават да искат да се развиват всеки ден. Те няма да спрат да търсят за развитие на звученето си. Така си го мисля. Защото едно е да си меломан и да можеш да пееш много добре. Тези хора винаги ще търсят и ще чекват новите артисти, ще се запознати, ще пеят още и още и още. Но не мисля, че в дълбочина ще проучват себе си. Не мисля, че в дълбочина ще ровят и ще проверяват на различните етапи от живота си какво им се е променило в звученето, къде искат да стигнат, дали искат да се развиват повече. Докато другият тип хора ще правят точно това. Може би няма да стоят. Аз за себе си мога да кажа, че така в годините доста благодарение на музикалното училище всъщност се запознах отново с модерните артисти в момента от към поп нещата. Да. И аз много често им казвам на моите ученици, защото така със свито сърце идват и ми госпожо, може ли? Защото ние така сме се разбрали с някои от тях. Аз предлагам една песен, след това те се избират. И така се редуваме. Докато други са ми казали, вие ми предлагайте, нали? Ще развиваме гласа. И те идват със свито сърце, аз защото им давам домашна да си пишат цял списък, да си напишат с песни, които искат да научат. И те, ами тази песен, вие може би не сте чували този артист, нали? Примерно ми казват Сам Смит. И аз им казвам, да. Така, добре. Обаче много често се случва и да дойдат с песен на, примерно от моето детство. Песен на Кренбърис, песен на Аланис Морисет. Това е, вика, една стара певица, която... Ужас! И ти казваш да мълчи, недей да продължаваш това. Една стара певица, която майка ми много, много обичала да слуша, като е била на моите години. Да. Стигаме до момента, в който... Но има и други, които идват примерно с абсолютно нови артисти или просто някакви групи, които аз никога не съм слушала и вероятно не бих си пуснала сама, не бих тръгнала да търся. Но пък аз съм от този тип хора, които даже ми се е случило няколко пъти да идват и хора, които искат да пеят поп-фолк. Да.
И примерно имат нужда, пеят в някакви клубове, имат нужда от помощ с гласа, но те пеят поп-фолк. И аз им казвам, викам, аз не слушам тази музика, обаче дай да пуснем да чекнем за какво става въпрос. И им казвам сега, тук тази мелизма е тази, тук трябва малко по-носово да се изпее. Викам, слушаш ли арабска музика? Не. Слушаш ли индийска музика? Не. Ами слушай. Слушайте. Ще го пееш този стил, слушай. Не можеш да слушаш само българските варианти. Ако ще спееш нещо по-сръбско, слушай сръбска, слушай гръцка, слушай турска. Да. И аз им казвам някакви примери от артистите, казват, ма госпожо, вие нали не ги слушате тези, как ги знаете? Ами, от обща култура, то в крайна сметка YouTube е отворен за всеки. Всеки може да провери нещо и дори да не слушаш този стил, може да оцениш майсторството на певеца, който го прави това нещо. Защото в крайна сметка той също е вложил старание, има нали, някакъв талант, но има и много труд в тази работа. Естествено. Повечето по-фолк певици са всъщност прекрасни народни певици. Кое е нещото в твоя глас и в твоето пеене, което ти харесва много и което цениш? И има ли нещо, върху което си работила по-дълго време, за да ти се получи така, както искаш? Това е интересен въпрос, защото ако трябва да мисля върху какво съм работила по-дълго време, при мен стана така, че аз трябваше да работя по-дълго време върху всички аспекти наведнъж, защото нямах време. Аз също. Познато ми е много. Да. Много трябваше да наваксвам. Да, и стана така, че да, съм работила за тембър и за диапазон, и за всичко, и за цветове. Моя глас е много далеч от перфектен. Може би спадам към категорията чисти гласове, нали, чисто и просто, защото нямам някакъв така драскащ глас. Да. Така че към категорията чисти гласове спадам, обаче гласа ми е така в самото начало, когато почнах да го обработвам, така да се каже, по-сериозно, забелязах, че той е малко така по-труден. Беше трудно да усвоя, да го окрутя. Тоест, винаги съм пяла вярно, но самия тон може да се хване така или иначе като тон. Оттам нататък всичките обертонове, които се чуват около него, обаче при мен бяха трудни за улавяне. Нагласяне. Нагласяне. Да. И сега, в момента, така, някак си винаги, нали, пея вярно, за щастие. Обаче от там нататък абсолютно винаги във всяка песен чувам въпросното, той е като някакъв едж, все едно е пуснат. Тая въпросна живинка, която ме кара да съм щастлива, защото аз точно такъв тип гласове харесвам. Нали? Да. Съзнавам, че понякога стават и някакви дребни фалчета, които аз си чувам, може би хората не ги чуват. Но някакси с годините тези неща почнаха да не ми пречат. Преди не съм могла да се слушам, разбира се, и тези неща много се надразни. Да. А вече го приех като нещо, което е просто част от моето звучение, някакси си го превърнах като нещо, твоя което чар. Може би няма да се... Твоя подпис. Може би да. Може би да. Така че това е едно от нещата, за което съм благодарна. Друго нещо е, може би, самия ми усет за стилно. Това може да звучи малко нескромно. Кога нещо е достатъчно? Тоест, ако говорим вече за джаз музиката, тя, ако трябва да я сравна като чисто и просто като стил с поп музиката, например. Да. Разбира се, те не говорим за структура на парчета, защото там всичко е много различно, но в поп-музиката, например, се набляга на други неща, като повече вибрато, като разни извивки и така нататък. Да. Тези неща липсват в този си вид в джаза. Там пък се заляга точно на обратното. На красотата на правия тон, на дългия тон, на някакъв вид леко вибрато, на края на фразата е единствено за подчертаване. Което е много трудно за постигане за хора, които примерно са пяли само народна музика или само мейнстрим поп, да. Точно така. И аз почнах да пея тази музика, връщайки се от точно поп и рок пеене.
И даже Тина Търнър ми беше последното нещо, което съм пяла така по-активно. Съответно ми беше трудно да мина от там, нали, на красотата на правия тон. Mm-hmm. И това, още повече като почнах да се уча на импровизация, как да променям темата, колко да я променям, къде, какво е излишно, къде... Това е едно усещане вече, което вече ми е станало толкова механично, че... аз спявам нещо и след това се анализирам, нали, за да разбера точно какво съм направила. Но с времето се научават и тези неща и съм много благодарна, че имам този усет за фраза и за пространство за музикално изречение, така да го наречем. И може би усет за мярка също, защото точно много често има прекаленост. Точно така. Тези неща наистина съм положила много труд да ги... Да ги развиеш. Да ги развия. Имам въпрос сега, като говорихме за тези работи в джаза. Другото нещо, което забелязвам сред по-големите ми ученици, които са студенти в академии и така нататък, които учат поп и джаз, е, че те не слушат джаз. Да. И аз винаги им казвам, ако ще пееш тази музика, ти трябва да я слушаш. Слушай Ella Fitzgerald, слушай Diana Washington, ама кои са тея? Това е много трудно да ги разбера. Да, защото ти не слушаш джаз. Вокалиста, какво прави пианиста, какво прави барабаниста, на цялата система, това, което се случва. И след това, евентуално, вече да подхожда към някаква интерпретация или пък импровизация вече с кап. Абсолютно задължително е това и това тук не се практикува, за жалост, в България. И защо не се набляга на този подход, а това е изключително важно. Винаги, когато става въпрос за стандарти, защото при мен и за хора, които пеят и поп музика, пеят и рок музика, но имам и хора, които искат да пеят стандарти и съответно винаги започваме с много слушане на тая музика, с пеене на мелодията в оригиналния вид, с нотите, с това да знаеш наистина какво се случва, с изучаване на хармонията, защо това е така, защо това е така. И след това вече, когато това ти е наистина ясно, можеш да опиташ да промениш нещо от мелодията. По разни схемички. Едва след доста време се стига до някакъв вид импровизация. Тип скат говоря, защото то, нали, самата промяна на темата също е импровизация. То е един много дълъг процес, който е абсолютно задължителен. Да, а слушането пък на тази музика е абсолютно наложително, защото няма как ти да проговориш италиански, без да си чул нито една дума на италиански. Нали, то е същото. Да. Съответно, не само за джаза, това е за абсолютно всякакъв стил музика. Просто е първото нещо, което трябва да се случи. Имам един последен въпрос. Значи, имаме vocal coaches, които в повечето случаи се занимават само с репертуар. Имаме singing teachers, които се занимават с техника, постановка. Имаме преподаватели по солфеж. Аз специално съм последовател на Пол Харис, който има една такава идея за simultaneous learning. Тоест, взимаш една песен и в нея разучаваш ритъма, тук можеш да си включиш солфежа спокойно, разучаваш мелодията, разучаваш хармонията, разглеждаш структурата, разглеждаш динамика, всичките тези неща могат да се изучат посредством една песен, даже от който и да е стил. И това е моят подход. Но много често при мен идват ученици, които казват, ами аз преди ходих на едно място за техника, на едно място за репертуар, на едно място на солфеж. И аз почвам да си мисля, че може би аз не ги правя нещата правилно или не знам. Защото явно тук традицията е друга. Да, искам да получи твоята обратна връзка. Ти примерно по какъв начин работиш? Аз работя по същия начин, както ти сподели. С тая разлика, че нали, когато при мен дойде човек, който е наясно с солфежа, аз пак минавам през структурата на цялото парче и през хармонията и през всичко. Но ако е човек, който не е наясно с солфеж, не е учил солфеж, така нататък, работим и върху тези неща, давам и такова домашно. Обикновено работя с апове, които са много лесни и той може и вкъщи самичък да се упражнява, нали? Да се мине през абсолютно всичко на едно парче, защото много често ще се случи така, че
От началото ще ползвам парче като просто основа, база за разни технически упражнения, като материал за технически упражнения. След това тези технически упражнения всъщност стават theory in practice, нали, реално, защото веднага се прилагат към конкретното парче, после се минава през текста, през разбирането на този текст, не просто някакви думи към някаква мелодия, нали, през емоционалната фаза, през динамиките, хармонията, просто абсолютно всичко, което мога да дам като информация, се старая да го давам, доколкото и аз я разбирам, естествено. Но за мен това са неща, които са до огромна степен свързани. Те са факторите, които... Те са малките парченца пъзъл, които правят песента цяла. И за мен те трябва да са там, задължително. Човек, който изпълнява, трябва да е наясно във всеки един момент на песента, какво се случва, той къде се намира. Че ако нещо се обърка, той да може да реагира адекватно. Ако нещо иска да промени. Или, примерно, както много често се случва, примерно, някой си пее вкъщи само с караоке, и когато дойде на урок, някой да му акомпанира на пиано, настава паника, защото той не е слушал в този аранжимент песента или не знае къде да влезе. Да. Точно. Добре, така. Ами, много ти благодаря за отделеното време. Пожелавам ви успешно и, как да кажа, безаварийна самоизолация. Благодаря. И да свърши по-скоро, за да може поне да излезем на разходка. Добре. Много ти благодаря, Лили, и надявам се скоро да се видим и на живо. Ще бъде много приятно. Да се пазите. Чао, чао. Чао, чао.